Здравейте, хора! Аз съм Стомир и пак ще следвам на Майнкрафт за първи епизод. Тра... Аз намерих на спawна и сега ще се пусна на нос на тук. Ето тук, но после може да се сменим. Не се знае. То нищо не се знае. Сега какво става, не знам. Извинете, че излезох. Една моя грешка в тази. И зареди. Сега ще продължим да намерим хубаво место. Къщурката ни. И продължим. Ще още малко дърво. И то ще бъде бяло. Този клип ще бъде 12 минути. 10 минути някъде. Ще да го направим просто. Да, 15... 10 минути. Да ви покажа къщата. Как да изглежда трябва. Как трябва да изглежда. Вътре трябва да се направи, разбира се. Ще имам прозрачно много там епизоди. Втори епизод. Построим новата къща. То ще бъде друга стая, да? За някой приятел, ако се свържем. Телефоната и ми бъгна нещо. Играта. Колко стана? Извинете малко. И трябва сега да продължа, първо да съберем дървета. И ще са дървета. Къща няма да бъде много голяма. Ето малко да се пусна музичка. Ох. Не искам малко да изпусна. Извинете, сестра. Тя няма да ми пречи. 10 минути ще бъде клипът. Вече реших. 10 секунди. 10 минути. Секунди трябва да ги бъде. И
продължава. Ще оцелем. Преди съм снимал, вие не знам. С телефоните ще ги сме главна песен. С фонът. Шаблон да е. Това беше тъпо и... Не какво да кажа. Иначе има такива, дето... Не ми съвет нищо. Не, гадно ми е. Не разбирате. Гадно е. Не ти обръщате внимание. Къщичката ще бъде малко. Ще се чупи. Тук е най-важното къщата си имаш. Но се посигуриш планина. Не е някой. Там става грозно. Хубаво да си имаш къща. Собствена къща. Не да живееш в планина. Най-грозното и най-замърсеното е там. Аз предпочитам къщата си. Правя. И тук имам. После направим още една стая, другия епизод на Майнкрафт. И хора, това ще бъде от този епизод. Другият епизод ще ги довършим и ще направим и другата стая. Или аз като такова. Ще спрем да играем. Това ще бъде. Съжалявам, но по-добре натиснете лайкът. Лош или добър. И това ще бъде от епизода. Довиждане.